че е посока, в която може много да се поработи, тъй като всички знаят, че в момента, в който направим един блок, след това жителите му го променят. Изхвърлят врати, смахат стени, сменят настилки. Мисля, че е доста разумно да се мисли в тази посока. Това ме кара да се замисля, че всъщност в България новото строителство, въпреки че това се отделя от панелните квартали, в последно време се случва по такъв начин, че клиентите сами избират разпределенията си. Тоест има някаква, да кажем, култура или идея за това хората да участват в проектирането. Но това не е било залегнало в панелните квартали. Въпреки всичко, хората участват в проектирането постфактум, поставяйки климатици, изолирайки фасадите или остъклявайки ги. И това създава една съвсем различна среда от начина, по който те са били замислени. И ако говорим за среда, искам да попитам Весела Ножарова, като човек, който гледа не толкова архитектурно на нещата. Какво е значението, може би, на архитектурната среда и как виждате вие архитектурната среда на панелните квартали? По какъв начин тя влияе на обществото или обществото как влияе на нея? Ами това, което мисля, че в случая трябва да се каже, аз съм съгласна, че каквито проблеми има в крайните квартали, така наречените или панелните, както тук се визира, в общи линии такъв тип проблематики има и в центъра, и в елитни квартали, които нямат, например, инфраструктура въобще. Защото същите тези Бояна, Драгалевци и прочие, ако някой е ходил, знае, че там има нещо като канавки вместо пътища и така нататък, въпреки тяхната елитност, така наречена. Така че проблема според мен е всичко според мен, аз не съм архитект и не бих искала да влизам в квадратни метри, в градоустройствени терминологии и не мога, но проблема в основата си какво е урбанистичната структура, какво е града. Града е място, където хората решават да живеят заедно. Те решават да живеят заедно в много близка дистанция. Те сключват един нов тип социален договор. За мен големия проблем на София е, че тя е относително млад град. Всъщност София е много млад град. Колкото е абсурдно на всички да ни се струва. Да, той като град е много млад. Хората са дошли през последните 50 години, което за един град е нищо. Те са дошли в този град и са почнали да търсят своето място и да изграждат нови връзки с околните, с хората, с обществото, с държавата, с града като такъв. И те са започнали да го изграждат под натиска на много социални, политически, икономически промени, през които премина България през последните, да го кажем, 80 години. Значи, същинските години, в които този град се е развивал. За тези хора е трябвало да създадат градска среда. Да, те е трябвало да изградат стабилен слой, върху който да стъпят. Именно за това тук говорим за панелните райони, защото те са почти като една лаборатория на нова социална структура. Хората са дошли от всички краища на страната, дошли са със своята култура, със своите разбирания и точно в тези кутийки, които аз съм съгласна до някъде, че всъщност са много разумни за едно урбанистично живеене и са били много разумни през времето, което те са направени. Те трябва да изградат своята нова социална среда и нови взаимоотношения, нови връзки да изградат, да сключат договор за съвместно съжителство. Как виждате, дали този договор е сключван понякога? Случва ли се Той това? По някакъв начин е сключван при всички случаи. Но очевидно той не е бил сключван, т.е. мисля, че не е довел до практически положителни резултати за живеещите. Те са нещастни в някакъв смисъл. Затова говорим за крайните квартали като за нещо лошо. А за елитните квартали като за нещо хубаво, а проблемите според мен са в общи линии. Също аз живея на 2 преки от тук и в нашата малка стара кооперация има подобни проблеми. Да. Каквито има, предполагам, и в крайните квартали. Че господин Георгиев иска да каже нещо. Значи, тук има един въпрос, който е принципен. Какво може архитекта и често пъти архитектурната професия бива обвинявана за какво ли не. За съжаление, като изключим 20-те години на миналия век, когато знаем, че се създава Атинската харта, нещата, които Корбюзие пише и така нататък, за съжаление, архитектурната професия, тя се опира на някакъв тип общество. Тя не може да го променя директно.
въпреки че има големи възможности за това. Така че има ред неща, които трябва да се отчитат от архитекта и се отчитат от добрата архитектура, но те се основават на някаква обществена структура. По същия начин, като говорим за панелните квартали, за панелните сгради, не трябва да се забравя, че те са един вид социални жилища. Тоест, когато са строени, държавата е имала централизирана социална политика или жилищна политика, ако щете, защото всичко това е било достатъчно централизирано, достатъчно типизирано и това е било нормално и сега в страни нали, с по-стара пазарна икономика си има специфични организации, които поддържат и изграждат социални жилища. И е нормално нещата, които са в тия социални жилища, да не бъдат в нещата, които не са в социалните жилища. И друго, значи, ако сравним цената на панелните жилища, когато те са продавани през 70-80-те години, те са били, бих казал, съпоставими с цената на една лека кола. Тоест, те са били субсидирани, докато леката кола не. Не можем да имаме нали, изисквания, които те не биха могли да приемат. Тоест те са били построени, са били създадени в определена социална и държавна структура, която не съществува, всички знаем вече. И сега ние се нуждаем и от едно преосмислене на това какви жилища се строят, защото и до сега в България няма, не е официално регламентиран термина, що е социално жилище. А такъв има навсякъде, нали, в страни, да кажа, в Европейския съюз. Докато това нещо не бъде изяснено, ще има и неяснота в това как ние да гледаме на тия панелни жилища и как да ги поддържаме, кой трябва да плаща за тяхното реновиране и ред други неща. Но тези жилища вече не са социални и това е едно от нещата, които всъщност се различават, може би, България от много други европейски страни. 97% горе-долу от тези жилища са частна собственост. Да, и това, което... Те попадат обаче в една друга структура. Това, че те са, всяка от тези кутийки е частна собственост, всичко останало е общо. Искам по този повод да попитам пак господин Диков. Това общо, общинско, то е ясно, че е общинско, но каква според вас трябва да е връзката между хората, които живеят всеки в своята кутийка и общото пространство? Те трябва ли да участват в него? Трябва ли да го